Спокойно английско мъгливо утро покрива имението Уолтън, което датира още от 16 век. Имотът е собственост на фамилията Мордант от 1532 година. Една от най-бурните истории на Уолтън Хол е перфектна версия на сапунка. През 1860 година собственикът, сър Чарлз Мордант, открива, че съпругата му Хариет е любовница на принца на Уелс и бъдещ крал Едуард VII, който е прадядо на крал Чарлз III. След бурен скандал, огласил цялата околност, той застрелва пред бременната си съпруга двете бели понита, които са подарък на Хариет от принца. Последвалият развод е най-пикантната тема в кралството, защото принц Едуард е призован да свидетелства пред съда. Нещо нечувано за онези времена. Чарлз Мордант категорично отказва да признае бащинство над момиченцето, което се ражда. Тя е кръстена Вивиан. За отмъщение Чарлз изпраща бившата си съпруга и майка на детето в психиатрия, а малката е оставена на грижите на нейните баба и дядо. Вивиан обаче успява да се съвземе от тежката сянка на лошата репутация и нейните наследници с благороднически титли и до днес. Наследниците на рода Мордант обаче стигат по-далеч. В наши дни най-известна е Пени Мордант, депутат от консервативната партия, която е председател на Камарата на общините и президент на частния съвет на крал Чарлз III. Именно тя държи меча по време на коронацията му. По някакъв магически начин всичко това започва именно от замъка, в който аз откривам само красота, простор и покой. Англия, както я обикнах, продължава да ме изненадва по красив начин и създава това усещане за безвремие, красота, покой и доброта. А мисля, че най-вече от това се нуждаем.